Здравейте, точно в 18 започва предаването Седмицата на екран с мен Красимир Кънчев. Уважаеми зрители, този път не ви приветствам от студиото на телевизия Шумен, а от зала Арена Шумен. Малко по-нетрадиционно начало на нашето предаване, може би за първи път, както той е на ефира, но пък си има конкретна причина за това. Както добре виждате зад мен, сега ще освободя кадъра, за да може да видите, се извършва репетиция на шуменските балетни школи, защото само след около половин час зала Арена Шумен ще е домакин на годишният балетен концерт на шуменските балетни школи. Затова сега ние сме тук на запис, няколко часа преди началото на концерта, между другото ви издавам тази наша тайна, но решихме да започнем предаването по този малко по-нетрадиционен начин, за да ви покажем таланта на шуменските балерини, които показват красотата на това сценично изкуство. Репетициите преди началото на концерта са много прецизни и усилени, за да може шуменската публика да види максимума и във възможно най-добра светлина това, което шуменските балерини показват. Концертът е организиран от двете шуменски балетни школи с помощта на Народно читалище Боян Пенев, естествено и с помоществователството на Общинският фонд култура. Сега ще помоля на нашият колега с камерата да ви покаже и двете ръководителки на балетната школа, които водят репетицията, Юлия Николова и Светла Денчева. Току-що завърши репетицията на един от танците. С тях ще си поговорим малко повече за сценичното изкуство и балета и днешният концерт. Аз сега ще ги поканя, защото сме приготвили едно място за интервюто. С това, дами, ако сте готови, завърши това, да ви поканя там, да седнем и да си направим разговора. Благодаря ви. Заповядайте тук, ето на тези две места. А пък ако решат вашите възпитаници, могат да са ни прекрасен фон отзад или сега ги пускате в почивка? Изпратихме ги да си обуват палците, за да продължим на палци да минат валса, който започва. Юлия Николова и Светла Денчева, само да кажа на нашите зрители. Ами, сериозна организация в така завършека на годината. Двете школи ще покажете най-доброто. Нека първо при да си поговорим малко повече за сценичното изкуство и за вашата работа в школите, да ни кажете малко повече за концерта, който предстои само след малко днес. И така ще покаже шуменската публика, а и телевизия Шумен ще излъчи на живо във Facebook страницата си. Госпожо Николова, с вас ли да започнем? Добре, какво предстои да видим? От кога го подготвяте концерта? Концерта се подготвя и се очаква може би още от лятото насам, защото предните години нямахме такава възможност коледен концерт да направим. Той е дълго очакван и честно казано традиционният ни концерт от колко? Ето, повече от 10 години правим коледни концерти. И затова казвам, че е традиционен. Само така, прословутата пандемия малко... Да, това ни... Това, и аз исках да кажа, че е дълго очакван точно поради тази причина, че отдавна не сме го правили. И сега наистина ни е много притеснено. Но децата с трепет и с вълнение очакват този концерт, защото винаги коледните концерти мисля, че са едни от много красивите, много вълнуващи, защото Коледа си е, нали, нещо много красиво и смятаме, че ще стане и този път така вълнуващ. Убеден съм, като виждам и как работите днес, на колко сте съсредоточени в организацията, но какво като сюжет, така концерта ще покажа на публиката? Ами, концерт е, няма сюжет като цялост, да, като спектакъл. Това са направени танци отделни, но сглобени, да стане нещо, което като концертни изпълнения. Надяваме се този концерт да влезе в душите на зрителите, да стопли душите на всички, които ни гледат, и очакваме по време на изпълненията публиката да пожелае и тя да танцува заедно с нашите прекрасни момичета. Това може да е малко трудно, но... Ами, не, просто да ги... да развълнува публиката и да усети и нашето вълнение. И така... Госпожо Никола, защо балет е такова едно от най-наистина впечатляващите сценични изкуства? Защо наистина влиянието му е такова върху публиката, когато наблюдава изявите на балерините?
Ами бих казала, че то не се носи някакво вълшебство. На сцената изглежда много приказано, с всичките костюми, които обличат балерините, и начина по който изглеждат, и начина по който изпълняват всяка една стъпка, наистина носят някакво така отвътре, нещо необичайно и различно. Много е крехко нашето изкуство, когато го гледаме на сцената. Много е трудно, искам да кажа. Да, не подсказва, че е трудно. И така трябва да го представим това балетно изкуство. Какви нежни създания са вашите възпитани? В балетната зала обаче никак не са. Там е упорит труд. Учим ги от малки да бъдат точно такива трудолюбиви. Виждаме сега само да кажа, че на екраните се виждат вашите възпитаници, които се подготвят сега за следващото изпълнение от репетицията. Да, и се подготвят от много време насам. Аз съм сигурна, че даже и вкъщи са си минавали нещата, които подготвяме. Ще им стискаме палци, ще треперим заедно с тях, все едно сме ние на сцената пред публика. Нищо, че ще бъдем отстрани с госпожа Денчо. Винаги така реагираме, все едно ние сме там. Ето, ако нямате тази страст, няма как да се случат нещата. Все пак вие сте ръководители. Ами балет е едно наистина много впечатляващо, но деликатно изкуство. Не всеки го възприема от първи път, когато гледа балет, но си мисля, че след като усети красотата, усети финеса и грацията и вълшебството на балета, тогава вече започват да го харесват много от нашите почитатели и публика. Аз като страничен наблюдател рядко си имам възможността на живо да наблюдавам балетни изяви и изобщо концерти, но наистина са много впечатляващи и интересни, а пък и любителите на класическата музика също има какво да намерят там. Не е просто наслада само за окото, нали така. Обаче, може би остава скрито за нас публиката и страничните наблюдатели цялата организация, целият труд, който влагате и вие и момичетата, за да се стигне вече до самия концерт. Какво коства, за да създадеш един балетист, една балерина от нищото? Какво коства ли? Ами, първо, много... По-ясно, че сигурно много упоритост. Много упоритост, търпение, много усилие. И знаете ли, много вдъхновение също. Да. Някак самите деца, поне мен така, и аз съм сигурна, да, че колежката ни зареждат в един момент и даваш много усилия по време на всяка една репетиция. Ако не отдадеш от себе си, дай не извлечеш от зададения момент нещо в повече от детето, все едно репетицията е била провалена. Значи ние се стараем с всяка една репетиция се да надграждаме във всяко едно дете. Независимо, че те не танцуват индивидуално, ами групово при нас. Повечето. А каква е вашата лична мотивация да го правите? Ами... Аз ще кажа, личната мотивация, просто сме влюбени в балета. Да, любовта към балета. Това е нещо, което няма как да не ни води напред. И колежката ми и аз, ние сме започнали още от деца. Влюбили сме се в това изкуство и сме се отдали изцяло. И може би и децата ни зареждат. Особено когато видим от едно дете, което иска да даде най-доброто от себе си и това ни кара да вървим напред, да искаме повече и повече и да постигаме успехи. Вашата мотивация, казахте, любовта към изкуството, това ли? Така е. Да, с децата те наистина зареждат и наистина когато има отговор, както каза колежката, когато виждаш едно дете отвръща на това, което се опитваш да му дадеш и то го поема и го развива. Това е най-прекрасното усещане, да виждаш как една малка пъпчица разцъфва едно цвете. И те наистина разцъфват от едни мънички такива, едни крехки, изведнъж после стават наистина като истински артисти. Да, истински има деца, артисти, които в началото не подсказват, че ще станат изпълнителки и то много красиви и много изящни. Но след години това дете наистина разцъфва, както каза колежката ми.
и това ни дава сили и търпение и кураж да вървим напред. И всички тези усилия, които коства всеки един концерт, от репетиционната зала до костюмите, до украсата на косата, всичко това, което ние изправим с помощта на нашите корепетитори. Това в един момент, където каза моята колежка, покрай него всичко забравяме, всички тези усилия си струват. Изящество и красота са може би две от думите, които описват балета, но пък кореспондират ли и дисциплина, строгост, сериозност на организацията, хладнокръвие също с балета изобщо? Ами тук трябва наистина, в балета трябва да си много дисциплиниран. Ако няма дисциплина, нищо не се получава. И много труд. Това са двете думички, които може би са най-точни за балета. Много труд, много търпение, много дисциплина и хъс. Нека да споменем, искам да кажа, че този концерт го правим Аз ще ви попитам обаче към края за сервизната информация на група Език казано. Да. Няма да пропуснем нито един виновник в кавички за това концерта да го има. Но преди да стигнем до там, понеже мен лично наистина ми е много интересно да науча, надявам се, нашите зрители, балет е класическо изкуство. Може би консервативно за някои така биха го определили. Но пък развива ли се той и развива ли се и в момента, през годините? По-различен ли е балета и като танци, като сценично поведение сега, да речем, преди 10-20 години? Как мислите, госпожо Николова? То не може да е в застой. Разбира се, че се развива както всичко около нас. Вече започват с по-голяма амплитуда движенията да се изпълняват от край време. Бързина, всичко наистина се надгражда и не можем да кажем никак, че е консервативно, напротив. Класическият танц не стои на едно място. Да. Наистина и технически става много по-труден, по-сложен. И като качество на балерините, самите балерини вече и балетисти придобиват по... Аз затова казах, като амплитуда на движения е доста по-големи вече. Да, изискванията са по-големи. Физическите данни в балета. Важно е сякаш, да, защото се променя и нашата физика се променя през години. Може би и за това балета е труден, защото не всяко дете има тия физически качества по природа. И при нас точно това има деца, които се записват с голямо желание, но в един момент се отписват, защото виждат, че тялото просто не поддава. Не е за тях това изкуство. Колкото качествата, колкото са по-100%-ови, така да кажем, по-лесно се научава движенията, по-лесно се надгражда като изпълнение, по-леко става изпълнението, просто не стъпваш, а летиш на сцената. А загубила ли е популярност балет? Сега в модерното време, с съвсем по-различните атрактивни и визуални така предизвикателства, които новото време ни предоставя всеки един ден. Не бих казала, че е загубил популярност, бих казала по-скоро, че някак, може би, медиите недостатъчно обръщат внимание към нашето изкуство и към културата изцяло, може би, към класиката. Да, да. Повече така се анонсират спорт, нали, се гледа някак балета наистина остава на заден план от към тази гледна точка. Но иначе, като популярност, ето в нашата школа се записват много деца, имат желание, имат интерес. Слава Богу, има и вече и такива им в интернет различни сайтове, където могат да погледнат какво наистина означава да си балерина. Друго си да го докосваш от първо лице и да влезнеш в зала. И сега се надяваме да дойдат много наши бъдещи балерини след време, да дойдат на нашия концерт, да погледат. Наживо е съвсем друго, разбира се. Сега е момента да отправим покана за тези, които още не знаят или пък не са разбрали поради някаква причина, да дойдат на концерта от 18.30 в зала Арена Шумен. Свободен ли е входа? Каква е организацията? Кои са виновниците, за да се случи наистина днес този прекрасен концерт, който предстои? Госпожо Денчев. Входа е свободен. Всички, които обичат балета, всички, които смятат, че това ще ги накара да се почувстват наистина вълшебно в предколедните празници, да заповядат в Арена
Шумен. Ще бъде за нас удоволствие. Ние ще танцуваме за тях и ще се радваме на техните аплодисменти. Освен вие като чисто оперативна подготовка и организация, знам, че други хора ви подкрепят. Това са, поправете ме и допълвайте, ако пропуснем някой, за да не остане обиден. Община Шумен през Общински фонд култура, нали така? Да, всъщност Боян Пенев и Център за подкрепа за личностно развитие на Стас Стоянов. Това са двете общински детски комплекс. Детски комплекс. Това са двете школи, които ще участват в този концерт. Също имаме две непоканена школа, гости на нашия концерт са три изпълнителки на цигулка от нашата колежка, преподавател Елисавета Маринова. Искам да кажа, да благодарим на Община Шумен за помощта и за финансовата подкрепа, защото този концерт се реализира с спечелен проект от фонд култура към читалище Боян Пенев. Също така и помогнаха и за залата, за финансово. Не знам доколко е подходяща спортната зала, арена за подобно нещо, но пък защо не? Къде могат да ви намерят желаещите да се запишат и да станат част от балетното изкуство, се докосна до него във вашата школа, във вашата школа, госпожо Никола? Нека кажем сега момента да си направим реклама, защо пък не? Школата балетната към Центъра за подкрепа за личностно развитие към Обединен детски комплекс Анастас Стоянов се намира на центъра, театъра, както сградата на театъра. Там свободно може хората да запитат и ще бъдат упътени точно по какъв начин да се запишат в школата. Също така и в читалище Боян Пенев, която е в квартал Тракия. Точно така, там могат да заповядат. Ще ги приемам с най-голямо удоволствие. А другият дългогодишен дом на Шуменския балет. Ами да, наистина започнахме, но искаме да кажем, че тая школа, която е към центъра, е доста по... Те не е стара. В смисъл, че е по... С дългогодишни традиции. Едното е, да използваме малко по-такъв административен език. Едното е един вид юридическо лице, а другото е друг вид. Нали така? Макар, че не е коректно най-така. Преди време знаме номера беше, да. После школа по изкуствата, нали, школата балетната е била към знамен номера, имам предвид, и към Обединена школа по изкуствата на Стас Стоянов. Сега вече сме към Центъра за личностно развитие. Така че наистина от дълги години се опитваме да продължим и да поддържаме традицията, която са създали нашите преподаватели. Да, освен да изразя адмирации към вас, не знам какво друго да ви кажа. Пожелавам ви успех за концерта, надявам се наистина всичко да мине безупречно. Така, на тишина ли провеждате репетициите, без съпровод музикален или... Просто сега такъв момент. Първо да кажем, че минаваме суха репетиция без музика и за места, а след това вече правим си репетиция за... Ще пуснем музика сега, да минат още веднъж. Добре, с музиката. Ние оставяме да погледаме. Може да пуснете, ако искате, музиката, за да я видим през екрана. Много ви благодаря за това интервю и наистина надявам се и през ефира на нашата телевизия Шумен малко или много да популяризираме с тази красота, това сценично изкуство, балетът. Защото трябва да се говори за тези неща, стига с тези проблеми, стига с това злободневие. Нека, особено пък сега в навечерието на празниците, да. А пък сега оставяме на вас да задвижите нещата, ние ще ви наблюдаваме през екрана. Така че и пожелаваме успех на концерта след малко. Добре. Уважаеми зрители, оставяме още малко с атмосфера тук от Арена Шумен и подготовката за балетният концерт. Както виждате, суматохата на репетицията, в добрия смисъл на думата, продължава се. Още залата е притихнала в очакване на концерта. Финалните приготовления са готови. Момичетата са със своите пачки вече. И сега ще видим още малък елемент от танците, които предстоят да бъдат показани по време на концерта, макар и в такава репетиционна форма. А наистина това балетно изкуство, надявам се, в навечерието на Коледа и Нова година, ще успее да
ви покажа още веднъж красотата на класическите изкуства и да приповдигне нашият коледен празничен дух. Мисля, че времето ни вече е значително напредна и за да не влизаме във времето на новините, ще се разделим наистина с атмосфера тук от Арена Шумен. Следва рубриката Отпечатъци в ефира, след което централната емисия на новини на телевизия Шумен. А след това ще се видим с вас наживо от студиото, където ще продължи седмицата на екран. Сега ви оставям с последни кадри от репетицията преди концерта, който, пак казвам, ще може да наблюдавате във Facebook страницата на телевизия Шумен наживо от 18:30 часа.